Владо Черноземски, или както още е известен Владо Шофьора, е една от легендарните личности в българската история, борил се за правата и свободата на македонските българи. Най-известната акция, с която се свързва името му, е атентата срещу сръбския крал Александър Караджорджевич, извършен по заръка на ВМРО в Марсилия на 9 октомври 1934 година. Един млад мъж в разцвета на силите си, семеен, така е готов да рискува и да загуби живота си в крайна сметка за нещо, което е смятал за свой национален идеал. И то тогава е било български национален идеал. Знаете, че Величко Керин Владо Черноземски изпълнява смъртната присъда, издадена от ВМРО, която между другото се е признавала като организация, която има така възможности да правораздава в цяла Европа. Изпълнява смъртната присъда на сръбския крал Александър, един от най-големите тирани над българите в окупирана Македония, в окупираните западни български покрайнини. Владо Черноземски съвсем съзнателно отива да изпълни една мисия, която на него му е било ясно, че няма как да завърши по друг начин, освен със смърт. След като прострелва смъртоносно известния като българомразец крал на Югославия, Владо Черноземски е ранен тежко от полицията и ритан от тълпата. Смелият българин е откаран в полицейски участък, където е подложен на разпит и побой и по-късно умира от раните си, без да издаде нищо. Владо Черноземски е едно от най-светите и най-големи имена в българската история. Това е идол не за едно, не за две, а за всички поколения до сега българи. Владо Черноземски е този, който излезе смело и пред цял свят каза смърт на тиранина. И наистина отърва Македония, не само Македония, целите Балкани от един от най-големите тирани. Сръбския крал Александър Караджорджевич. И в момента, в който беше оставен дори от неговите сподвижници и усташите, той не се оплаши, излезе с пистолет в ръка и показа, че още тогава, днес и в бъдеще ще има хора, които ще се борят за свободна българска Македония. Разбира се, времената са се променили от 1934 година насам, но този начин на мислене и на поведение, който тогава е бил характерен за всички българи, в момента ужасно много липсва на българското ни общество. Тогава хората са били убедени и са вярвали, че имат ценност като семейство, като общество и като държава. И се борили за това да направят всичко по силите си, държавата ни да бъде обединена. 76 години след героичната му смърт да почетат великото му дело на паметника на Владо Черноземски в родния му Велинград, дойдоха и българи от Македония и западните покрайнини. За вас какво означава името Владо Черноземски? Борба. Готовност да дадеш всичко, включително и себе си, в името на Отечеството и на България. Идеала на саможертвата, която в името на свободата на Македония, като вижда, че нито държави, нито политически организации, нито който и да е може да се справи с диктатора, решава сам да изпълни присъдата, която си е заслужавал. И за мен лично винаги името на Черноземски ме е изпълвало с гордост и възхищение за саможертвата и за мисията да направи едно от най-големите събития на 20 век, не само в Македония и България, и в света. Тези хора с саможертвите си, тук хубаво пише, вдъхновяват ни някаква надежда, все пак тази наша, как да кажа, съдба или съдбата на България един ден да си дойде както трябва. Нали? Те затова изгубиха живота си с тези саможертви и са достойни за уважение. Но, за съжаление, държавата продължава да мълчи. И ето, това е. Обич към тези хора. Не знам, нямам думи. По време на Югославия всички тия неща беха забранени, даже името на Черноземски не се споменаваше. Нема как колко и да се опитват в Македония, дали историците да ги сменят тия неща, по всеки един друг начин тия неща да се изтрият, но нема как да се изтрие истината. В Василеград помни ли си името на Владо Черноземски? По-младите хора знаят ли за него? Едва ли. Много малко хора знаят, за съжаление, за него. Изтриването на историческата памет, борбата срещу българската национална история и срещу българщината подразбира именно това. Да се изтрие от паметта на младите поколения идеалите, примерите, хората, които олицетворяват съпротивата и борбата на българския народ. Липсва в учебниците по история
Липсват имена като Владо Черноземски, като Ванчо Михайлов. Това е нашия познат синдром от назад, ако върнем 60-те години. И ние, аз просто не знам как тази наша държавица как ще се съвземе. Не ми е ясно с този нихилизъм, но дано негде тръгнат нещата. Дано Господ ще ни помага. Кой ще ни помага, просто не знам. За съжаление обаче неговото име, както името на Ванчо Михайлов и на други големи български революционери, липсва в учебниците по история. Откъде да научат младите хора? Знаят ли те за името Владо Черноземски, за неговото дело? За съжаление, младите хора не знаят. Това е голяма болка. Ние се опитваме по всеки един начин да запазим паметта за такива велики българи. Но, знаете, след 1944 година насам, всичко свято от нашата история беше изтрито и беше заменено с портрети на чужди лидери, всичко чуждо. А святи българи, които отиват на хиляди километри от своя роден град, Велинград, стрелят, след това слагат край на живота си в името на една кауза, на една цел. И това е обединението на българския народ. Крайно време е власт имащите да се замисли поне малко защо тези хора ги няма в учебниците. Тях ги има в сърцата на хората. В много публикации той се охарактеризира като терорист номер 1 на Европа по това време. Защо това не е вярно? Защото първо тогава, по времето, в което така е живял и извършил делото си Владо Черноземски, той изпълнява една легитимна смъртна присъда. По същия начин могат да бъдат наречени терористи хората, които в Съединените американски щати изпълняват присъди в момента. Така, общо взето, впечатлението, което се получава от човек, когато чуе думата терорист, е за хора, които така извършват немотивирано насилие в името на така неразбираеми каузи над невидни хора. Владо Черноземски не убива невидни хора. Владо Черноземски изпълнява смъртна присъда над един доказан военно-престъпник. За нас, за българите, от 79-та година, от освобождението на САЩ, 78-79 година, до 1944 година стотици хиляди български синове общо взето воюват на всички фронтове, за да могат да изпълнят това, което смятат своя кауза. Няма как те да бъдат наречени терористи. Те са достойни българи, които са вярвали в правотата на своята кауза и тя била за тях България. За Владо Черноземски и неговото дело ни разказа една от малкото живи негови роднини, баба Христина от Велинград. Тосия Владо. Тосия дядо, баща му на Владо. Тосия моят баща Атанас. Това е Леля Вена, тя най-малката. Това е баба. А това Леля Латинка се казва. Тези са нейни сестрини щерки. Тя си е била учителка в Костандово, тя си е по-малка и са идвали да пазят детето, че баба е била болна. На снимката кой е? Владо, Чичо. То си е Чичо. На тази снимка е моят Чичо. Той е бил на пост на гроба на Тодор Александров. Там е бил на пост, аз не го помня, който си е. Аз съм 29-та година, той 34-та я убит. Била съм на 5 години. Ама го помня как дойде у нас от гората, се връща една вечер, облекан, интелигентно, с костюм. За пръв път влизаше човек в нашата къща такъв си. И една малка масичка седна, мама вика: бачо, сготвила съм картофи, ако искаш да ти сипи ми, Мариоша хапна. Сипах ми една малка масичка, бедни хора сме се, която сия. Те са били много деца, сбирщина, родени, природени, доведени, заварени. Много деца са били, но са били задружни, са имали и до последно се уважаваха и се имаха. Помните ли, когато сте го видяли? 29-та година, той е последната година вече било. Това е било сигурно 34-та, ама сигурно било пролетта рано. Защото беше студено и сме навалили печката и сме наседали край печката. Това му беше последното идване сигурно, защото баща ми разправа, че като е дошъл, рекал на мащехата му: абе, мамо, аз бери рода да се видим. Те тук им къщата на блоковете беше чердак. Беше стара къща с чердак.
Сготвя една тенджура, макар боб с пастърма, сбери ги да се видиме. Кой знае па кога ще се видим. И това му е било последно идване. Той имал задача, веке той знаел за какво, защо. И край отишъл и не се върнал. Имал е една дъщеря, бил е женет. Една дъщеря имал, тя се казваше Латинка, помня, че тя почина на 17-18 години. Ама се развели са и не се имаха. И така ма протекал животът. Тръгнал я да чиракува нагоре-надолу, тук, там. И най-накрая е стигнал до там. Колко пъти общо така сте го виждали? Аз само един път го съм виждала. Само този път, за който ни разказвате? Само този път, да. Само един път го съм виждала и то съм била на 5-6 години най-много. Той не е живел тук. Той се движил се. И той викаше баща ми, като дойде, сбирали са някъде в кръчма, той се е седал на ъгъл. И като са тръгвали от лъжене пеша насам, се е викал: не вървете успоредно с мен. Пред мен или зад мен. Аз всеки момент очаквам от някъде крушум. Той си е бил... Всеки момент е очаквал крушум. Всеки момент. И баща ми е разправил там по София, където я правил убийства. Ама каква съм била? Сетне, като понарастох, съм слушала от баща ми приказки. Какво ви е разказал още той за него? Че е бил много умен. Въпреки, че е учил на времето до 3 клас, ама владел 7 езика. Бил и машинист, и влак я карал, и много е бил умен. Много е бил умен. Даже имахме тук в банката един човек, викаше единствения, той ни пренасяше парите на банката от септември, до тук не е имало влак тогава, на ръка. Само той ни пренасяше парите на банката. Бил е много честен и му си имали доверие насекъде. Направо бил човек за приказ, така за показ, за човек е бил, дето веке няма такива хора. Какво си спомняте от момента, в който се чу и се разбра, че той направил атентата в Марсилия? Много време не се знаеше коя. Не беше установено коя. Говореше със всекакво. Добре, ама то, с където в банката му пренасяше парите, той се казваше Байнаки Масларов. Той лично ми е казвал, че когато са изпратили снимка във вестник Туюну и рекал край, това е нашът Владо. Това е нашът Владо, друг не може това да го направи. И това беше едно време. То имаше гласност да се разправи. Добре, ама като сетне му правеха панахиди, едно друго спомени по София, всекога пращаха на тате покана да присъства на панахидата. Даждаха, снимаха къщата, на дедо бя пуснали пенсия през онова време по-голема. Ма сетне, като дойде 9, направиха го терористи, лишиха го от всичко. И това беше, аз това знам. Може да има много нещо, ама аз това знам. Как се прие в вашия род новината за неговата смърт? Аз ти казах колко съм била. Не ми е много известно как се приело, ама имаше хора от нашът род, където от втората майка, където ги беше срак да кажат, че са роднина на Владо Черноземски. Докато ние от първата сме казвали как да се откажем от него. Той си не е чичо, това си не е кръв Туюну, а от втората майка ги беше срак да кажат, че са деца, да ни им посрадат децата. А вие горда ли сте? Все в момента да. Все в момента за неговите постижения няма човек като Нек. Сега в тези времена ни трябва хора като Нек. Не знам, аз така го разбирам. Аз съм и възрастна, аз рипнах 81 година, ама така го разбирам. А вашия дядо, който е бил баща на Владо Черноземски и на вашия баща, той разказваше ли за него? Той как прие тези новини за атентата, за неговото убийство след това?
Ами, виж какво, той от малък е излезъл от къщата. Той е бил чирак в Лъжене. При на жената му, при брат. Той е бил търговец в Лъжене и той е бил край кръчма, сапун му варил, чирак му е бил. И така е учил и чиракувал, учил. Те са били 8 деца, кадети. И са занимавали с земледелие по гората, с животни. И така, дедо как го посрещнал, не мога да ти кажа. А с няколко думи... Но говореше много за них. Че беше трудолюбив, че беше умен, нямаше завист, нямаше нищо. Как ги е събирал всички, как е умел да ги върти. Много имаш хубави приказки за них. Аз съм слушала от дедо, баба ни беше втора. Тя много не говореше за ник. Не е позната, ама дедо беше и умен човек и той беше батальонен командир, е бил некога през Турско по това и дедо беше умен човек. През времето е бил горски, не е бил ептин и прос. Гордееше ли се той, че делото, което е извършил Владо Черноземски, неговия син? Гордееше, на места се страхуваше. Страхуваше се, през комунизъмът се страхуваше. И, нали ти казвах, лишия му пенсията, отреза я го и нарекаха го терорист, убиец. Какво ли го не нарекаха и на места се страхуваше. Това му положението. А инак хубав я бил, и наглед я бил хубав, и характер имал хубав, и умен бил много. За на 30 години без училище да владее 7 езика, не е малко. Те му викаха и Владо машинист, карал я машина, карал я всякак. Владо шофьора, тук по Каратепе или по селище я карал машини, гатър. Насекъде отдава. Дават ли си сметка хората тук и въобще в вашия род, че той... Не. Комунистите ако присъствате сега да видите, че и панахида дима комунистите заобикалят, не се спират. Не се спират. Има ли българи тук, кумши, хора като вас, които преживе са го познавали? Има хора, вече не го познават. Никой, колко хора са останали да го познават? Има ли хора, които си дават сметка, че той се е борил за българщината? Редко имах. Въобще хора не знаят и името му не знаят, да ти кажа. Аз ходя по гората, всяка сутрин сбираме са група нагоре и им викам, 14 жени сме редовно. Ами викам, елате днес след обед, панахида, ще има тойно. Ами ще дойдем, ма ни ми е известен, ни ми е познат. Ти имаш ли деца, внуци, разказваш ли? Ами разказвам, как да не разказвам. Аз от Македония са идвали тук много хора. Даже един път имаше един доктор, седе известно време на почивка беше дошъл и спорехме с него, че Владо Черноземски е наш роднина туйно и той държи, че е македонец. И се разправахме, снимки му показвах. Ето снимката има. Вика, не, македонец е. Как ще е македонец? Владо Величков, Кериния, ето баща му, моят баща му, истински брат. И той седе тук 10 дена и си дръже до последно, че е македонец. Те се държат. Той некога може да е държал, може да е казвал, той е казвал, че не иска да навреди на братята си, на родителите си. Той се е бил и обрезвал и се е имал като помак са я правил, всекакъв са правил. Даже като е минувал там по Нишли, къде по Македония, викала тази къща моя маша, подминам шида на друго място. Так, може би това нещо ги е заблудило, че е Македония. Макар и името му днес да липсва от българските учебници и въпреки спекулативното изопачаване на истината, подвига на Владо Черноземски ще остане завинаги пример за всички родолюбиви българи.